Здравейте на всички, които в този час се присъединяват към нас. Вече сте на територията на медицината, предаването е ПУЛС. Аз съм Гергана Добрева, а ето темите и гостите днес. Бърза диагностика при стомашно-чревни проблеми. За изследванията, които решават заплетени медицински казуси, разказват професор Милена Велизарова и доцент Свилен Маслянков от Александровска болница. Увеличена консумация на месо и на храни с богато съдържание на мазнини. Често употреба на микровълнова печка. Това са само част от факторите, които могат да провокират различни стомашно-чревни проблеми. Как да живеем, за да бъдем със здрав стомашно-чревен тракт? Това ще попита моя събеседник, доцент Свилен Маслянков, хирург от Александровска болница. Благодаря за гостоприемството, доцент Маслянков. Добре сте дошли. Сякаш темата за стомашно-чревните заболявания няма сезонност. Лятото са едни, а пък сега есента и зимата са съвсем различни. Ще ви помоля да разкажете за тях. Това е една от големите патологии, в които аз съм замесен в тяхното лечение. Болестите по чревния тракт са много. За съжаление, при мен пристигат много често и тежки пациенти с напреднали, злокачествени заболявания. Уви, не винаги можем при първоначалния досег с пациента да сме наясно за какво точно става дума. Симптомите до голяма степен се препокриват. Пристигат хора с коремни болки, с напрежение, подуване в областта на корема, трудност при изхождане, кървенето, което е много-много чест първи симптом, който води пациента в нашия кабинет. Трябва да се мисли много последователно, много професионално и да не се залита нито в едната, нито в другата крайност. Трябва да опитаме, ако можем, да поставим бърза, акуратна и адекватна диагноза и да изключим тежка патология, съответно да дадем насоки на дарения човек как да промени режима си понякога, само това е достатъчно, за да се постигне нормализиране на състоянието от неговата хомеостаза. Забелязвам, че все по-млади хора идват с тежки, с сериозни заболявания. Все по-често има рак в такава една възраст, където никой не е свикнал да мисли, нали, 30 и няколко години. Тъкмо си в разгара, разцвета на живота си, тъкмо ти се появява дечица, семейство, поемаш по един тежък път да изградиш дом и изведнъж се появява някаква такава диагноза, която те втрещява и ти преобръща целия мироглед за живота. Много фактори има, които влияят за това нещо. Много, най-вече са свързани с храната, която приемаме. Всичко минава, това е отворена система, човешки организъм, всичко минава през стомашно-чревния тракт и оказва своето въздействие върху него. Имаме такива клетки, които природата ги е създала да бъдат в досег, нали, с тази храна и за съжаление те са много чувствителни и много се променят. Това, което ние едем, се оказва един фактор, който води до първоначално биха могли да се появят доброкачествени заболявания, но в последствие те да дегенерират и да се стигне до появата на неоплазия, нещо, което вече в последствие да нанесе драматични промени върху организма. Разбрахме, че храната е един от факторите, които биха могли да бъдат рискови за стомашно-чревното ни здраве. Ще ви моля да кажете какво да разбираме под здравословен начин на живот, коя храна трябва да избягваме. Вижте сега, те многократно се казват тези неща и по медиите вие ги споменавате. Ясно е, че ние бягаме от съвременното общество, бяга от възможността да сме по-близо до природата, да едем пресни зеленчуци, да едем пресни плодове в по-големи количества, бих казал, неограничени, ако има възможност. Това и в собствения хранителен режим се опитвам да го налагам на мене, на семейството ми, на децата ми. Трябва да не се набляга много на многото мазнини. Това се знае с тези индустриализирани меса, с консервантите в тях, които се слагат, с прекалено многото
животинска храна, особено червените меса, са един доказан предраков фактор, когато в диетата си ги наложиш и продължаваш в дълъг период от време да ги приемаш, това се наслагва ден по ден, час по час, месец по месец и най-накрая е един фактор, който води до промяна на черната лигавица, на някои от клетките тръгва дадена мутация и вече това предразполага по образуването на рак. Един от факторите, който също е с доказано значение, е пушенето на храните. Това е начин за консервиране, обаче той е тип оглявяне и промяна на местната структура на месото, което ние консумираме, също има значение. Сега пристигат празници, нали, наближава Коледа, Нова година, хората се позволяват малко повече, е такъв тип мезенца да нарежем на тънко, луканчица, но това са храни, които не трябва да се прекалява в никой случай с тях. Значи това има голямо значение, защото създава, губи се обема на храната. Ние трябва да приемаме тези неща, които съдържат също целулоза, да може да се разредят онкогените в храната и по-малко от тях да има досет с лигавицата и реално по този начин да намалим честотата на шанса да се получи мутагенеза и да тръгне някакъв туморен процес. Друго, което в съвременното общество, в този забързан начин на живот, ядем на крака, купуваме си най-обикновен сандвич, който много често е с някакво пържено в него. Тези съвременни бързи начини на хранене също са фактора, който променя нашите навици, който води до постепенно и даже ние, България, ако сме малко по-назад от най-развитите западноевропейски Америка, нали, държави, постепенно ги стигаме като честота на рака. Факт е, че дори тези, които се грижат за храненето си, приготвяйки нещо вкъщи, но в работните места го притопляме в микровълновата фурна. Ами знаете ли, само по себе си микровълновата фурна не може да причини никаква конкретна увреда, тъй като тя по чисто физичен механизъм води до забързване на водните молекули и това реално е изключително удобно и бързо стопля храната. Но забелязвали ли сте, като извадите ястието, как не е равномерно стоплено? Там, където има вода, е по-топло обикновено, после предавайки начинията се изравнява температурата. Откъде идва проблема с употребата на микровълновите? Микровълновите, всъщност, проблема е, че с тях ние претопляме храната. И я претопляме някой път, втори, трети път. И когато има такъв тип мазнина някъде в края, където се достигат много високи температури, тогава се получават такива процеси, които отделят активни радикали и които действително са вредни и с времето могат да нанесат вреда върху нашия организъм. По същия начин мога да говорим и за другите вредности с замразяването на храната. Да. И слагането в хладилници, стоенето, нали, в много дълго време. Ние не знаем сега, дори някои меса се говори, че така дълбоко замразени дълги години са стояли. Това също е фактор. Нали? По този начин ние затваряме една бактериална флора, която нормално си има в месото. Да, вярно, от ниската температура тя заспива буквално. Но някога това нещо, като не става равномерно, се създават условия в последствието това месо да се получи някакво микробно число, което ние накрая да го определим като развалено. Дори да не е видимо това нещо, това може в някакъв процент, някакъв аспект, по-малко, по-малко да се натрупва и минавайки през нашия чревен тракт, да отразява и да оказва влияние. Днеска се появи една клетка, утре се появят още 10 клетки. Това е нова мутация, от полипа постепенно се получи вече диспластичен полип. Следващия етап ще се появи една клетка, която организма няма да може да изчисти, вече е ракова. И до тук проблема, нали, не е чак толкова голям, но вече рака, като излезе от нивото на базалната мембрана, по лимфен, по кръвен път, това вече са пораженията, които довеждат до стадии, където ние не можем да направим най-необходимото, а именно да излекуваме човека. На финала на нашата среща, доцент Маслянков, ще ви помоля да кажете вашите съвети.
към всички наши зрители, които ни гледат, кога да потърсим лекар? Какво не трябва никога да оставаме само да си мине? Ами, знаете ли, това много пъти така съм разсъждавал аз по темата. Факт е, че понякога оправдавам пациентите, които са се забавили с диагностичния процес. Някой път е много разбираемо това, защото, уви, в тялото ни настъпват някакви процеси. Много пъти те са дори съвсем банални. Някой път са свързани с остаряването, с промените в нашата физиология, дори и анатомията оказва влияние понякога. И това нещо се случва много, много бавно, много стъпкообразно. И може би човек не разбира, че се случва с него нещо, защото то се е сменило много малко спрямо предишния ден. И на следващия ден е още малко и още малко и някога, примерно след една година, откак са появили първите симптоми, човека казва, ми то нищо сериозно не е станало. Да, ама не. Идват с примерно половината им кръв е изтекла, нали, с хемоглобин, който е наполовина спрямо нормалния, или пък с много увеличен корем, подуд, болезнен, така нататък неща, които да се чудиш и да се майш как мога да не се вземе мерки до това време. Ами моите препоръки са винаги в една и съща посока. Нещо, което не го е имало вчера, трябва да бъде уточнено. Трябва да отидете при подходящия специалист, който да намери начин да диагностицира новия проблем. Но истината е, че явно трябва да има и такъв тип профилактични мерки, които да са стандартизирани. Да се знае, че на определена възраст този орган трябва да бъде видян, на друга възраст, друга. Най-често застрашените места от човешкото тяло трябва да бъдат под контрол. Другото, което е здравословният начин на живот. Търсете природата, търсете близо с храните, които са естествени, които нямат консерванти. Сега не мога да призовавам никой да ходи да седи домати или да... Но, когато имаш възможност, отиди от пазара, купи си най-възможно чистия продукт, който е произведен. И употребявайте плодове и зеленчуци. Българското кисело мляко, аз лично го използвам като един нормален пробиотик, който смятам, че е една от най-полезните и важни храни за нашето тяло. Тя ни оправя чревния микробиом и изобщо ни дава възможност да се пречистваме малко повече. Ящи всеки ден кисело мляко. Намалете обема на месото, намалете обема на консервираните храни, ящи повече риба. Това са моите съвети. Сърдечно ви благодаря, докторе. Желая ви здраве. И аз благодаря. Бърза, точна и неинвазивна диагностика. За това мечтае всеки, оказал се в позицията на пациент. Такава диагностика предлагат от клиничната лаборатория на Александровска болница за всички, които имат проблеми с стомашно-чревния тракт. Подробностите ще научите, ако останете с нас и след рекламите. Сега отиваме в Централната клинична лаборатория на Александровска болница. Там имам среща с професор Милена Велизарова, от която ще научим повече за новите изследвания, които откриват скрито кървено от стомашно-чревния тракт. И други, които показват за синдром на раздразеното черво или пък за сериозно заболяване. Сега ще фокусираме нашето внимание върху стомашно-чревните проблеми, за да разкажете какво означава ранна диагностика. При нас в Централна клинична лаборатория въвеждаме два нови теста за изследване при пациенти с стомашно-чревни оплаквания. Методите, които използваме при определенето на тези два показателя, са с най-висока аналитична диагностична надеждност, т.е. може изцяло да разчитаме на тези методи. За какво става въпрос? Става въпрос за изследване на фекален калпротектин и окултна кръв или окултни кръвоизливи в фецес, в изпражнения. Целта е точно ранна диагностика при пациенти с оплаквания от стомашно-чревния тракт, които могат да бъдат най-различно естество, но това може да ни помогне да отхвърлим или пък евентуално да отложим във времето
по-инвазивните ендоскопски методи. Кървенето може да бъде от най-различен произход. За съжаление, тези тестове не биха могли да посочат къде точно е кървенето, но могат да ни покажат, че има такова кървене, така че да насочат нашето внимание към търсенето на причината. И кървенето може да бъде по най-различни причини. Може да бъде в резултат на полипи, на хемороиди, на възпаление от червата. Така че и в най-лошия случай, евентуално наличие на карцином на дебелото черво. При какви симптоми се провежда това изследване? Това изследване може да бъде направено както при пациенти с оплаквания, така и при безсимптомни пациенти, тъй като може да ни посочи наличието на или да ни насочи вниманието наличието на карцином в много ранен стадий. Затова е въведено и като профилактично изследване, скринингово изследване при безсимптомни пациенти над 50 годишна възраст. Едно изследване, което се поема от здравната каса. А пък пациентите с симптоми. Симптомите могат да бъдат най-различни, като промени в честотата и вида на дефекацията, или пък болки, които се продължават, да кажем, повече от 3 месеца, които нямат обяснение, което е свързано с приемът на храна, с някаква друга промяна в нормалния начин на живот. Това са най-често оплаквания от отслабване на тегло, също може да включим тук. И това са симптомите, които ни насочват към търсенето на такава патология и към изследването на окултни кръвоизливи. Всъщност, вие говорите за някакъв съвсем иновативен тест. Не е този тест, който е познат на лекарите, на пациентите, тест за окултно кървене. Правилно ли ви разбирам? Да, абсолютно правилно. Всъщност, отново търсим хемоглобин като представител на кръвта в изпражненията в ФЦС-а, но методите, които използваме, са имунотурбидиметрични. Едни методи, които са много чувствителни, които могат в 90% от случаите да ни покажат, че има такова кървене и да ни насочат към търсене на карцином на дебелото черво. Или още на кървене по принцип, не говорим само за карцином, защото не винаги се крие такава диагноза зад установяването на окултни кръвоизливи. И другото, което е хубаво, че определяме само хемоглобина, не нещо, което е като примес, не е нещо, което го има в храната и което повлиява върху самото изследване. А при другите тестове не беше така, нали? Точно така. При другите не е така, затова се налагаше да се спазва и една ограничителна, така наречена бяла диета, без прием на месо, на определени храни от растителен произход също. Тук тези видове храни не повлияват по никакъв начин изследването, което осигурява вече много висока надеждност на самото изследване. Много е важно, че може да дадем количествена оценка, не просто има-няма, а като количество, защото според количеството вече се ориентираме колко интензивно е кървенето и откъде може да очакваме да бъде източника на кървене. А как стоят нещата с пациенти, на които е направена колоноскопия съвсем наскоро? Би ли се променил по някакъв начин? Би ли се изкривил резултата от този тест? Препоръчва се да се изчака определено време. Може би 2 месеца е периода, който е добре да бъде изчакан след колоноскопия, защото по време на колоноскопията е възможно да са направени някои манипулации, някои процедури с отстраняване на полипи или други такива, които могат да повлияят и да има едно леко кървене, което да повлияе на теста, така че по-добре да се изчака. Коремна болка, отпаднало, загуба на тегло, това са най-честите симптоми, които се свързват с някакво възпаление, но къде е разликата между физическото състояние и патологичния проблем? И точно за да разграничим двете състояния на синдрома на възпаленото черво, на раздразненото черво или пък възпаление, тогава влиза в сила този калпротектин, изследването на калпротектин, който е маркер за възпаление. И не само за възпаление, в 90% от случаите на пациенти с карцином на дебелото черво показват положителни резултати за калпротектин.
може да го използваме и в това направление. Колкото е по-голяма стойността на калпротектина, толкова е по-силно възпалението. Една така връзка, която е много удобна и много бързо може да ни ориентира дали има възпаление или е само функционално увреждане, което може да очуми с времето. А този тест, професор Велизарова, дали е подходящ за деца? Да, подходящ е за деца. При деца под 6 месеца няма установени референтни стойности, но над 6 месеца може да се прилага и при деца. И сега да кажете, дали е нужна някаква специална подготовка преди провеждането на това изследване? Разбрахме, че другия тест, който правите за окултно кървене, не се налага такава хранителна подготовка. Точно така. Не се налага предварителна подготовка, което е много удобно за пациентите. Необходимо е само да се донесе една малка част, около 5 грама, това е много малко, колкото грахово зърно реално. Част от изпражненията в специален контейнер, който се предоставя от лабораторията, пък може да бъде закупен от всяка една аптека и след това да се изчака получаването на резултата. Искам само да ви покажа как изглежда тези контейнерчета за събиране на биологичен материал. Всъщност вътре има една течност, която стабилизира и двата показателя, и калпротектина и хемоглобина, така че да може да направим изследването дори след 7 дни, откакто е взет биологичния материал. Нищо не отваряме, поставя се само в апарата и апаратът има една игла, която пробива дъното на контейнерчето. Всичко се извършва много чисто и с много висока надеждност, пак подчертавам. Този апарат се намира единствено тук във вашата лаборатория, нали така? Ами, на много малко места ги има, не е само тук, но на много малко места ги има. Доколкото ми е известно, ние сме първата държавна лаборатория, която има такъв апарат. И това е апарат, който определя количествено съответните показатели, свободния хемоглобин и калпротектина в ФЕЦИС. Възможно ли е това изследване да не бъде изписано от лекуващ лекар, да не бъде насочен пациента, а той сам да реши да си направи? Възможно ли да се случи така? Възможно е. Може да правим изследванията и с направление от здравната каса, и по желание на пациентите, като платена медицинска услуга. Сърдечно ви благодаря за отделеното време и ви пожелавам много успех в работата. Много благодаря. Желая ви здраве и много положителни емоции.